честно май, но танцувай с мен до край. Няма правила за нас, когато времето е вас. Здравейте, вие гледате Music Space TV. До мен е Боби Ваклинов, който в момента, в който почваме да снимаме, млъкна. Има изключителен тренинг. Да. Как и сега си от другата страна? Много е приятно. Мога ли да взема само микрофона? Еми, много ти е трудно, нали? Да, няма. Благодаря много, добре. Ти как си? Аз съм много добре, обаче аз задавам въпросите този път. Винаги мога да се намеся. Ще позволиш ли? Ти не продължаваш с въпроси, да ми отговаряш. Не, няма. Ти значи, ама си наред, наред си, нали? Окей. Аз съм абсолютно наред. Ти с очилата не ти пече, нали? Да. Добре, значи уточнихме основните работи. Може да започнем разговора по същество. Той явно се притеснява, довел си компания, режисьора на видеото е до него. Мартин Райковски, режисьора на клипа ми, първия ми клип. Големия взрив. Големия взрив. Благодаря ти, че дойде. Благодаря, че ми направи този клип. Трогнат съм, никога няма го забравя, между другото. Това е българския Спилбърг, не знаете. А ти си българския кой? Ами аз съм Никола, аз съм си Боби Ваклинов, пък ще видим какво ще стане. Добре, да поговорим, значи за видеото, докато сте ми двамата на куп. Чия беше идеята за сценария? Ходили на уроци по танци и къде намерихте двете девойки? Значи за тези изключително много 4 стъпки, които са в клипа, аз тренирах усилено 6 седмици с Ина Вучкова. Минче, прелесно. Благодарим, Минче. Благодарим за цялата хореография, която направи, и за брилянтната актьорска игра, която също наблагослови с нея. Да, идеята мисля, че е моя, нали? Ти просто я материализира. За танца ми е. Не за танца, бе, чакай. За да ме гонят по улицата. Да, да, това беше. Идеята беше, че аз постоянно, нали, гоня разни хора с кунгса и не само в отделни случаи, когато правя репортажи. Исках да покажа как от гонещ се превръщам в гонен. Първ път ли ти се случи? Да, за първ път ме гонят. Имам обикновено много приятно да го гонят девойки. Една особено. Да, но тук не мисля, че е някакво сложно, страшно гонене си преживял. Ами, всъщност, получиха аритмия след снимките. Ай, беше много студено, нали? Студено беше. Ти не помниш, че беше студено? Имаха при... Чая, това аритмия беше... Задължително за студено. Глупост беше. Мога да влезем господари на ефира с това. Снимахме... При минусови температури, минус 11 градуса, мисля, че беше, нали? Да. Там някъде. Студено беше, наистина беше много студено. И те бяха подложени на изпитания за това, защото за тях, защото да снимаш на такова време си е трудно. И още заето те трябваше да поддържат една форма и едни оценки, които аз исках от тях през повечето време. Но добре, те се получи. Да, получи се много добре. Аз съм доволен от тебе. Ти доволен ли си? Аз съм наистина доволен от себе си. Не очаквах. Очаквай неочакваното. Не очаквах, че ще се справя с танца, между другото, да ти кажа. Танца, защото беше... 4 стъпки, но... Коварни 4. Да. Нека те гледат в крака. 6 седмици. Да. 4. 4 стъпки, 6 седмици ги учих.